Здравейте, приятели! Това е моя YouTube канал, в който вие може да откриете много полезни неща за мъжкия стил и мъжкия лайфстайл. Днес ще говорим за две неща. Първото нещо е как е създаден моя любим коктейл Негрони. Историята гласи, че в далечната 1919 година в един клуб в град Флоренция, който се казва Кафе Касони, влязал граф Камило Негрони, който тогава се славил като голям бухем. Тогава той поръчал на бармана коктейл Американо и поискал да има повече алкохол в него. Американо бил коктейл с кампари, вермут и вода, но в случая бармана решил да замени водата с джин. Това било началото на коктейл Негрони, който класически се прави с 3 съставки в равни части. Вермут, джин, кампари и лед и резанче портокал за разкош. Това беше коктейла, който в днешни дни ние познаваме под името Негрони. Втората история, която ще ви разкажа, е защо мексиканците поставят резанче лимон в бира Корона. Това е така да не влизат мухи в бирата. Ако желаете да научавате нови неща относно света на модата, мъжкия начин на живот, може да последвате моя канал в YouTube и във всички социални мрежи и ще научите много нови неща. Ако желаете да подобрите стила си, разбира се, аз ще ви очаквам да пълните контактната ми форма, която е в био, там има линк и по този начин ще може аз да се свържа с вас и да ви помогна да изглеждате прекрасно. Последете каналите ми. До скоро!